Добър вечер. Гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков, а мой гост тази вечер е журналистът Николай Кръстев, който е тук заради дълбоката експертиза, която има по процесите на Балканите. И ще започнем разговора си от отношенията между България и Република Северна Македония, които, знаете, към днешна дата са близки до точката на замръзване. Здравейте и добре дошли. Здравейте и благодаря за поканата. Благодаря, истина, да, точката до замръзване. Добре го казахте. Какво е най-новото, което се случи? Каква беше тая среща с службите и какво стана? Ами, наистина е добре да получим отговор на този въпрос. Какво стана и кое наложи толкова публично да бъде представена една подобна среща на ръководителите на специалните служби с българският президент, при положение, че трябваше да бъдат получени сигнали, свързани това, с... Това, което излезе като информация, че той се е срещал с службите, за да поиска защита на българските граждани в Македония. Нещо такова. Да, с гражданите с българско самосъзнание в Република Македония. Тоест македонски граждани, които имат българско самосъзнание. И какво значи това, че ще прати службите там? Те, ако службите не са там, не виждам сега ли трябва да ги праща в момента службите. Ние сме две приятелски държави, членове на НАТО. Аз не виждам въобще за какво става тук въпрос, но просто за мен беше малко така странен самия факт с провеждането на подобна среща. Ето видяхте какви остри реакции има от страна на президента на Северна Македония, господин Пендаровски, че става въпрос за намеса във вътрешните работи на Република Северна Македония. Подобна реакция, разбира се, малко по-обрано от страна на премиера Зоран Заев беше. Не се налага да има служби, можем и сами да разговаряме и да преговаряме. Ето това е в момента най-важното и ключовото. Ние не сме държави от два различни военно-политически блока. Ние сме членове на един и същи военно-политически блок, какъвто е НАТО. И изведнъж вие да повдигате на толкова високо равнище този въпрос, някакси е малко неестествено. Политиците трябва според мен да си говорят, за да има ефект за хората, за икономиките в тези общества. Затворени ли са вратите за разговор в момента? Ами на този етап изглежда, че са затворени. На този етап изглежда, че са затворени. Искрено се надявам, че нещата може би ще се нормализират след 4 април. Не, че очаквам нещо спектакуларно да стане, разбира се, но очаквам, че в един момент отново ще започне да работят нормалните канали за диалог между две суверенни държави. Това са през външните министерства. Ето, специален пратеник има Северна Македония, бивш премиер, който преговаря за диалога с София. Изготвя се акционен план. За Любчо Георгиевски ли говори? За Владо Бучковски. Владо Бучковски. Но и Любчо Георгиевски е интересно. Любчо, да, който поговорим. Е, той е бивш премиер. Бивш премиер на Република... С български паспорт, да. Да, така говорят, аз не знам дали лично има български паспорт, но така се твърди, да, абсолютно, да. Така се твърди, той предложи на много интересно. Какво предложи той? Ами предложи няколко от основните исторически фигури да станат база за нов диалог, да се преформатира комисията, историческата комисия и от едната и от другата страна, да се даде тласък на икономическите отношения в един смисъл и линията, която ще се изгражда, ЖП линията вече от македонска страна, тя от наша страна е изградена преди много дълги години, да се даде на концесия на България, като се осигури възможност за натовареност от наша страна. А той предложи някаква формулировка и за нацията и езика. Как да ги признаем по политически начин, пък ами до 44-та. Това не ми е ясно. Да, вижте, сега, всичко това е в ситуация само на едно казване публично от един негов пост в Фейсбук. Той предизвика много голяма буря в момента в нашата югозападна съседка. Наистина всички започнаха да го обвиняват, че той е предател, че бил готов да предаде македонските национални интереси. Как, че едва ли не до 43-та година били българи, абсолютно. И на 1 януари 44-та се събудили македонци. Значи сега, тук има един много важен аспект, който трябва да говорим, че формирането на нациите става в продължение не на десетилетия, става на столетие в продължение. Да, ние не говорим за историческите фигури, че те могат и се определят по начин, по който решат. Гоце Делчев е ясно какъв е. Е българин. Но какво пречи, примерно, в момента има независима Македония? Какво пречи да бъде определен и като македонец, и като българин? И да има една магистрала, която се казва Гоце Делчев, тази магистрала. И това е най-живото днес доказателство за свързващите линии между България и Македония.
Аз все още съм със смесени чувства по отношение на българската политика към Македония в последните месеци. Не знам с какви със смесени чувства гледам. От една страна си давам много ясна сметка, че не е нормално в учебниците им да пише как Самуил е македонски цар, който е превзел България и е поробил българите. Всичко стана с дипломация, колега Лаков. От друга страна... Ако отворите каналите за нормална комуникация и от едната, и от другата страна, за всичко имате време да се договорите. Както пише Библията, за всичко има време под това небе. Има време България и Македония да се договорят. Явно е, че и на двете страни им трябва време. Едните да се освободят от своята югоиндоктринация, която беше натрупана от времето на бивша Югославия, когато се говореше за българите, че са татари, фашисти. Естествено, и на мен това не ми е много приятно, като го говорят за моята страна. И аз съм го казвал на много водещи македонски политици, които в момента са на власт, които са в момента в правителството. Но те казват, ами, трябва някой да ни го каже това официално. Разбирате, че аз като един обикновен журналист, който може да има достъп поради факта, както казахте, че се занимавам отдавна с този регион. Какво става за нашите дипломати, за нашите специалисти, които наблюдават Западните Балкани, да могат да поискат среща, да обяснат ясно какво искат, къде да се променят нещата, за какво става въпрос. И всичко трябва да се върши в една наистина тишина, защото дипломацията се нуждае от спокойствие. Николай, ако ми разрешиш да те върна към Любчо Георгиевски, това негова солова акция ли беше или седи нещо по-голямо отзад? Вижте, тук можем да говорим от една страна. Всички медии в Северна Македония изведнъж заговориха, че назад него стои премиера Зоран Заев. Премиера Зоран Заев отрече обаче. Сега къде е истината? Вероятно някъде по средата. Ако бъдем много така откровени в този смисъл. Явно е, че в Република Македония се търси вариант за комуникация и за решаване на проблема. Северна Македония няма време за чакане. Нека да сме наясно с това нещо. Преговорите можеха да започнат през ноември месец, но те не започнаха. Вероятно, моята прогноза е, че до края на тази година трудно ще започнат. Зависи от това какво ще стане в България след 4 април, като една възможност. Защо няма да започнат преговорите до края на тази година? Защото ние няма да позволим това или по друга причина? Ами аз мисля, че твърдостта, която се наблюдава в българския политически елит в момента, ми дава основание да смятам, че няма как толкова бързо да станат тия неща, свързани с преговорите с съседна Македония. Зависи как ще изглежда властта в България след това. Именно, това е проблема, че не знаем колко ще бъде следващия парламент голям. Дали ще бъдат 4 партии, 6, вероятно 7 партии. Не знаем кой ще вземе поста на Дондуков 2, президент, кой ще бъде на България след ноември тази година. Така че предстои много неизвестни да бъдат решени в това уравнение до края на годината. Искрено ми се вярва обаче, че в България ще намериме желание, защото и нашите партньори от Съединените щати, от Европейския съюз, някакси за тях този... За тях нашата позиция остана неразбрана. Неразбираема, разбира се. Това е големия въпрос. Какво ние искаме да покажем? Какво ние искаме да докажем? Ами никой не спори в момента днес за идентичност и за история. Това са неща, които просто с времето могат да бъдат разговаряни, преговаряни. Когато България имаше възможност, само един друг пример ще ви дам като възможност, България да води въпрос с признаването на Македонската църква, тогава България се отказа. Защо? Защото сръбският патриарх щял да се скара на България. Ами той така и така ни се карат сега за едно представяне. Сега ние отново сме сред наблюдателите. Ние не сме активни играчи в този процес. Това е проблема на сегашната българска външна политика в региона. Никия, каква е историята с този човек Сашо Миялков? Какъв е шпионския скандал, който гръмна в Македония? Той е много влиятелен човек. 10-11 години беше ръководител на македонското контрразузнаване. Това е човек, който буквално знаеше всичко за всеки и за всеки го. Това е македонския Едгар Хувър, който е ръководител на ФБР. Трябва да го разбере вашата аудитория. Става въпрос за човек, който беше замесен много сериозно заедно с бившият премиер и негов братовчет Никола Груевски. Подслушваха 20-25 хиляди човека. Представете се за една малка Македония, какъв обем от информация и колко процент от населението е да подслушвате активни 20-25 хиляди човека, опозиционни политици, журналисти,
А имаше и чуждестранни дипломати. В тази мрежа попадна и бившия български посланик, който вероятно също е бил подслушван. Зоран Заев занесе в българското посолство, ще ви припомня, още 2016 година, част от тези бомби, така наречени в онзи момент. Така че този човек е свързан с много криминални подземни структури вътре страната. Той не случайно и направи опит да избяга. Но благодарение на и на македонските служби, а вероятно и не само на тях, но и на американските, и на западноевропейските партньори, все пак Миялков беше върнат в Македония. Какво друго за Македония, да кажем, като страна? Ние не присъстваме достатъчно активно там. Ами ние медиа не присъстваме. Не може да, затова не може да променим тая индоктринация, която я има. Не, индоктринацията може да бъде променена, ако има един спокоен диалог, ако се преговаря спокойно с политиците в Северна Македония. Ето, ние в България тази година сме изправени пред каскада от избори. Сега са парламентарни в началото на април. Кой знае, вероятно, може би с президентските ще има още едни парламентарни избори, ако сега не успеят да се договорят българските политици. На Северна Македония има местни избори през септември, края на септември, началото на октомври. Изглежда и този период не е най-добрия за договаряне, но се питам, кой период е най-добрия? Ние трябва то да винаги има... в един демократичен процес винаги има някакви избори. Абсолютно. Нали? Това е нормално. Това е цикъл. Абсолютно. Но това не трябва да пречи. Изборния процес не трябва да пречи на преговорите, особено на този вид преговори, които са между България и съседна Македония. Какво се случва в отношенията между Белград и Прищина? Започна една много интересна обиколка. И каква е играта на европейския специален пратеник Лайчак? Започна една много интересна обиколка на господин Лайчак тук в Западните Балкани. Тя започна от Прищина. 3 дена ще бъде в Косово, след това в Сърбия и накрая ще завърши в Черна гора. Играта, както казвате, на Европейския съюз е да има диалог и да се намери трайно решение между Белград и Прищина. Ма сякаш играта е и също така да бъдат изтикани американците, които са се нагърбили с решаването на въпроса. В момента се промениха много от нещата. Предишната американска администрация на Доналд Тръмп имаше една политика. Тя работеше в посока първо на икономическо договаряне, предоговаряне и нормализиране на отношенията между Косово и Сърбия. Докато днешната американска администрация на господин Байден иска да спечели отново Европейския съюз за партньор и да решават заедно. Не случайно, още след пристигането си самият Лайчак беше прият първо от бъдещия премиер на Косово. Той е словак, не? Той е словак, да. Аз съм работил с него в Белград. Той беше тогава посланик на Словакия в Сърбия. И имам много добро впечатление от него, от разговорите ми, от контактите ми с него. Виждали сме се много пъти, не само в Белград. И в Босна сме се виждали. Той направи референдума в Черна гора за независимост на тази една от най-младите балкански държави, които се отделиха последно от тогавашния съюз Сърбия и Черна гора. Той познава региона наистина много добре. Много дълбоко познава. Ние, примерно, нашата българска дипломация, ние нямаме такъв политик, който да бъде на такова високо равнище. Нека да си го кажем откровено. Ние имаме представители, които са били на различни добри равнища. Ето Наталия Александрова, която беше българския специален апостол, простете, която беше българския специален, не българския, европейския специален представител в Косово дълги години, Николай Младенов в Йерусалим, специален пратеник на ООН за диалога. Ние имаме отделни фигури, но нямаме толкова високопоставен български дипломат, който да работи от името на Съюза за такива ключови региони, какъвто е, например, Косово. Питам се, защо българското външно министерство или въобще България, айде, ако изнесем въпроса извън Александър Жендов, там където се намира българското външно министерство, защо България не се пребори да има свой представител и то високопоставен представител в диалога между Белград и Прищина? Ние сме съседи, ние имаме експертиза, имаме дипломати, може би пенсионирани, но все пак добре познаващи региона, които могат да работят в тази своеобразна международна група за преговори. Може би се търсят представители, които са от извън Балканите, защото ние тук на Балканите много... Да. Има традиция да си нямаме много доверие. Добре, ако си нямаме доверие, то тогава каква дипломация правим, ако няма да си имаме доверие? Дипломация се прави с доверие. Затова казвам, че в отношенията между България и Македония трябва да има доверие, трябва да има спокоен дух. А ти смяташ, че сега с смяната на властта във Вашингтон ще се промени политиката на Балканите ли?
Ами, господин Байден много добре познава Балканите. Да не казвам, че той познаваше много добре Босна и Херцеговина, познава Македония, познава Сърбия, познава Косово. Неговите познания не е само свързано с спорадични изказвания, а с посещение като влиятелен американски конгресмен. И той е човек, който според мен, а се надявам и новия държавен секретар, господин Блинкен, също да дадат тласък в отношенията между България и съседна Македония. И защо не въобще процесите на Балканите? Защото тук предстоят много сложни процеси. От една страна, ние не знаем какво ще стане с Босна и Херцеговина. На къде тръгват там? Това е новия проблематичен човек на Балканите. От друга страна, имаме едно ново правителство в Черна гора, което дойде с подкрепата на Черногорската православна църква и с един много особен дневен ред, който беше начертан от Белград. Белград същевременно прави така наречения сръбски свят на Балканите. Белград ли черта дневния ред на правителството в Черна гора? Ами в една степен, вероятно да. Бяха сменени шефовете на специалните служби в Черна гора с хора, които нямат така добро име в професионалните кръгове в Черна гора. И мои приятели там доста така негативно се изказаха за тях. Президента Джуканович беше принуден да отзове няколко посланика под натиска на новото черногорско правителство, защото то отказа да им изплаща заплатите. Да, това е един балкански сериал, но този балкански сериал може отново да напрегне сигурността в нашия регион. Е, да включиме и Албания в цялата тази. Да включиме, там да. Има също... Имаше избори... Изборите предстоят, но албанският министър-председател в началото на седмицата беше в Брюксел, където се преговаря за това Албания да стартира преговорите да получи дата за начало на преговори с Европейския съюз. Господин Еди Рама каза нещо много важно, което е много така интересно да бъде коментирано. Ние ще изчакаме Северна Македония да си изясни своите отношения с България и заедно ще изчакаме обща дата за начало на преговори и преговори с начало с Европейския съюз. Албанците сърдите ли се заради нашата позиция? Ами, при всички положения те явно не го казват, но Еди Рама каза, че не може въпроси като на тези свързани с идентичността да бъдат изкарвани на дневен ред и да пречат на отношенията на Балканите. Това го каза в Брюксел Еди Рама, което също е много сериозен сигнал, защото в България, в нашото фейсбук пространство, разбира се, то не е официално и няма как да претендираме, че това изразява българска позиция. Но имаше хора, които казват, ето сега ние ще договорим с албанците за Македония. Еми, това е духа на 1913 година, на подялбата на Македония. Е, ние това ли искаме? Ние живеем 2021 година, когато ние се намираме в един стратегически съюз с вече Северна Македония. Ние трябва да работим заедно, да вървим напред. Имаме икономически проекти. Чисто политически Еди Рама стабилен ли е в момента? Ами, предстоят интересни избори. Ще видим какво ще стане. В самата Албания има напрежение. Очакванията са много, много голями. Има политическа криза между президента на Албания и премиера на страната. Ще видим дали социалистите на Еди Рама ще повторят управленски мандат. Но при всички положения... И там има напрежение. Нека да не се залъгваме. Но Албания отдавна е член на НАТО. И тя е един от гарантите на сигурността в региона. Говорейки за Косово, само ще те върна за последно. Един от косовските лидери каза, че ако Сърбия не разблокира отношението си към Косово, то тогава може да се проведе референдум за обединяване с Албания. Не, че това някой в момента го иска в Тирана и в Прищина, но напълно е възможно и такъв вариант да бъде разигран. Така че на балканската шахматна карта има в момента много ходове, които могат да бъдат разигравани. Въпросът е дали тези ходове носят стабилност. Не случайно група американски анализатори външно-политически в края на миналата година в едно от изслушванията пред Конгреса много ясно говориха за процесите на Балканите и дараха много категорични съвети на новата американска администрация, която вече от 21 януари е в своите функции в Белия дом, че трябва да се работи за трайното стабилизиране на Западните Балкани. Има много регионални сили. Русия, Китай, Турция, които гледат на Балканите като зона, през която искат да пречупат своите интереси и да забавят интеграцията
някои по отношение на НАТО, други по отношение на Европейския съюз, трети по отношение на различни икономически проекти, които се развиват. Ето Китай, например, с тяхната инициатива 17+1 има интерес този регион да бъде забавен към Европейския съюз, за да може да се запазят китайската перспектива за инвестиране на различни проекти и за създаване на нови възможности. Да, но понеже времето ни изтече, да. Единствено Европейския съюз дава 9 милиарда за проекти в Западните Балкани. Нито Русия, нито Китай с кухата инициатива 17+1 са инвестирали толкова много напълно пари. Напълно съм съгласен, че така е така. Но Китай обаче инвестира в ключови инфраструктурни проекти на Балканите. Свързващ елемент е, например, моста между Хърватия и Черна гора, между Черна гора и Сърбия. Виждаме, купуват пристанището в Пирея, изграждат ЖП линията, която в Сърбия вече е почти изградена с руски и китайски капитали, преговарят с Македония. Някой в момента се опитва на Македония, на Западните Балкани, да им говори за това, че мини Шенген е една не лоша алтернатива, докато Европа не се разбере вътре помежду си, докато не се реформира до край. Подобни планове някой да се опитва да отдалечава Западните Балкани от Европейския съюз пречат в голяма степен на евроатлантическата интеграция на нашия регион. Благодаря ти много за този разговор. Благодаря за поканата. Желая успех. И аз. Колегата Николай Кръстев, гост в Света бизнес.